още интересно имаше на конференцията? Ами, на първо място там имаше шоурум, който ми беше интересен, защото в него представихме техниката от компанията Ресурс и техниката от Сувелмаш. В центъра на залата стоеше мощен мотор. Да, казаха ми, че мощността му е 60 киловата. Това е двигател, който в бъдеще ще се използва в авиацията. Защо ни е интересно това? Защото преминаваме на дирижабли, и авиационните двигатели са ни изключително интересни в днешно време. Аз тук много неща подслушах. Тук има микротурбини, които ще се използват като генератори на дирижаблите, но електрическите двигатели, които ще движат дирижаблите, са много интересни.